Интересна находка – скелет на вампир от 15-16 век откриха археолози при разкопки в центъра на Пловдив. Нетипичното погребение е част от разкрит некропол с над 100 гроба. Само погребението на вампира обаче се отличава от източно-православния канон, обясняват специалистите. Находките са разположени в подножието на Трихълмието. Скелетът е намерен с тухла в устата и керемида на главата. Археолозите обясняват, че най-вероятно близките на този човек са се страхували от него. С камъните при погребението те смятали, че ще се предпазят от бъдещи злини или дори вампирясване. Има обаче и друго по-ново схващане за ритуала. Има такава традиция и до ден днешен запазена на места в България, че при хора, които богохулстват или говорят лоши неща, при момента на погребването им е поставен камък в устата. Камък, парче тухла са близки и бихме могли да предположим, че той е богохулник, който по този начин е наказан от своите съграждани. Според учените, вампирът е от ранно-османския период. Откритите погребения не са на богати хора. Намерени са и надгробни плочи, както и над 380 монети. Археолозите са категорични, че на това място ще се открият и следи от античността и средновековието.